Тук един брат пише: значи ли това, че ако някой каже точната дата на идването на Христос, той не говори от духа? Точно това значи. Който каже точната дата на идването на Христос, той не говори от Божия дух. Мнозина вече са го направили. Мнозина вече са казали кога Христос ще дойде и разбира се, самия Христос казва, че никой не знае, дори самия той не знае кога ще бъде това нещо. Само Отец запазил го е в пълна тайна до момента, до който това нещо не стане. И аз ще ви кажа какво вярвам. Аз не вярвам, че тук става въпрос за конкретна дата. Защото виждате, че Божието Слово говори в 2 Петро послание, преди малко прочетохме, 3 глава, че Бог се бави, за да може да не погинат някой, но всички да достигнат до покаяние. Какво говори това? Това говори, че Бог изчаква, докато Той не изчаква дата, Той изчаква духовно състояние на нещата, за да може пришествието да дойде в определен момент. Той си знае точно какво иска да види. И между другото, искам това да ви го кажа в библейско отношение, за да не се заблуждавате, защото мнозина впрягат плътския си ум да правят сметки с калкулатор кога ще дойде Христос и кога това ще бъде и кога друго ще бъде. Вижте, Божиите неща с калкулатор не стават. Книгата Откровение на Йоан с калкулатор не се изчисляват нещата. Тук трябва истинско откровение от Божия дух когато Христос говори за него, за своето пришествие в Матей 24 глава, в Марк 13, в Лука 21 глава, той, нали, като говори за тези неща, той изрично казва: когато видите тези неща да се сбъдват, да знаете, че той е вече близо до вратата. И Христос не дава години, както примерно 2000-та година щяло да стане. Или пък края на света. Или пък 2012-та година казали, не знам кои си, че щяло да бъде края. Вижте, при Бога първо 2000-та година. Какво значи 2000-та година? 2000-та година е за нас, но не за Бога. Първо, Бог си има свой календар, който ние не разбираме. Той е духовен календар и той работи с признаци. Признаците на състоянието на света. Второ, ако става въпрос този григорианския календар, който ние ползваме, той не е еврейския календар, който се използва едно време. Нали? Не е същия календар. Така че, ако Бог ще ползва някакъв календар, по-скоро ще използва този календар, който е по Стария Завет, нали? Отколкото този григориански, който се използва примерно в Европа и в света в момента, по-голямата част от света. Защото вие знаете, че всъщност първия месец от годината е бил месеца, когато се ядяли Пасхата. Пасхата обикновено, знаете Велик ден кога е, по едно и също време горе-долу, това е някъде март, април. Това е някъде този период. Март, април, максимум май, не знам точно къде. Някъде в този период е пролетта. Това е началото на годината, явно, която Бог е определил тогава. И освен това, летоброенето, нали, примерно по това летоброение, което евреите имат, те сега е примерно, сигурно сме 6000 някоя година, не знам коя година е в момента по тяхното летоброене. Така че нещата се изчислят по съвсем друг начин. Не може по години, тая година, другата година. И още повече виждате, че Христос казва, че когато видите всички тия неща да стават, тези духовни признаци, когато ги видите, да знаете, че е близо края. Тоест, той ни казва да гледаме определени признаци около себе си и можем да съдиме за това, че края наближава. А това, че някой ще направи някакво изчисление, както Елена Вайт беше казала, че доколкото на мен ми е известно,
преди стотина години, че ето идва края, назначила е датата, хората с куфарите, с всичко тръгват вече да посрещат Господа и изведнъж Господ не идва. И те казват ми, защото вие не сте се покаяли, затова не е дошъл. И нещата се разминават. И колко пъти има от такива хора, които са решавали, че са получили някакво откровение. И затова се казва, че много лъжепророци ще се появят. Много лъжехристи ще се появят. Ще заблудят мнозина. Ще се опитат и избраните да заблудят. Затова трябва да бъдем и много внимателни с пророчествата. Защото и днес много пророчества се говорят доколко наистина са от Бога. Библейско е да се изпитват пророчествата. Библейско е да се отсъждат пророчествата. Не да се презират. Но да се изпитват и да се отсъждат. Това е библейско да се прави. И то въз основа на Божието Слово, въз основа на Писанието трябва да се прави това нещо. Така, в този смисъл исках да кажа, че точната дата на идването, не дейте да се заблуждавате. Аз съм абсолютно сигурен в това, че никой човек не го знае. Знаете какво казва Христос? За датата и за часа не знае никой. Нито дори небесните ангели. Значи никой човек не знае. Никой човек не знае. Вижте, никой човек не знае. Даже ангелите не знаят. Дори казва, и Божия син не знае. А само Отец. Само Отец значи само Отец. И никъде това, което е казал Христос, не се е променил. Ако се е променил, щеше да пише, ама това нещо ще се промени, аз като се кача горе, Отец ще ми каже. Ма той не казва така. Той казва, никой не знае. Като е казал, никой не знае, значи и до сега никой не знае, защото това слово продължава да стои. Искам да ви кажа нещо много важно за Божието слово. Когато едно нещо е написано в Божието слово, то стои. То няма както в човешкия съд давност. Примерно някаква присъда за някого има отдавно седи колко си време и присъдата вече не е валидна. Няма такова нещо при Бога. Като е казал едно нещо, то важи завинаги, докато не го отмени. Някой казвате ми, да, той, Господ, нали, е казал, че тия знамения ще придружават повярвалите и така нататък, ама то това е за първата църква, за първите апостоли и след това вече това не важи, вече няма нужда от това нещо, то си е отминало. Давността му един вид си е минала. Как става тази работа? Къде Бог казва, това е за първата църква, това е за известен период от време и след това ще се промени. Ако го беше казал, разбирам, но ние нямаме право да си съчиняваме неща, които Бог не е казал. Ние нямаме право да си мислим, че това е така. И има някои неща, искам да ви кажа и относно идването на Христос. Има някои неща, които така са написани, че ето, едното учение казва така, другото казва така, другото казва така. Защо? Защото наистина трудно е да се открие с абсолютна сигурност истината. Трудно е. Затова казва, бдете и молете се, защото не знаете деня и часа, в който ще дойде човешкия си. Ние можем да вярваме, ние имаме почти 100% сигурност, че това ще е така, но въпреки всичко, трябва да имаме едно на ум, че нашата кутия, мозъчна кутия, може да не е схванала напълно нещата. Защото Божиите пътища не може напълно да се схванат тук. Човешките доктрини обичат всичко да го избистрят, но как ще бъде, ще се види. И аз искам да ви кажа, че Стария Завет, евреите са изучавали закона, изучавали пророците, изучавали и чакали Христос, изучавали и чакали. Когато Христос дошъл, се казва, при своите си дойде, своите му не го познаха, не го приеха. Можете да си представите. Тези, които в продължение на години четоха за него и очакваха него, той дойде и те не го познаха. Той каза, чакай, аз съм този, за когото пише Моисей. Те му каза, ти за кой се прави, на кой се правиш. Ние знаеме Моисей откъде е, теб не те знаем откъде си. Така че човек с главата си не може всичко да схване. Затова се казва, че Божия мир и Божия любов никой ум не може да схване. Така.